Rosenberg on guitar. Thank you.
кралство от Великобритания в Съединените щати и там е пленена от джаза. Бързо се отказва от класическата музика и се впусва в пуска в музикалния живот на Ню Йорк, като пее в множество групи и записва за някои от най-големите звукозаписни компании. Луси издаде нов сингъл преди дни. Той се появи на 28 юли. Big Bones се казва песента. Може да гледате в YouTube и видеото към нея. Тази песен е посветена на позитивното отношение към тялото. И всъщност е провокирана от начина, по който социалните медии, съвременната култура, влияят на начина, по който възприемаме телата си. Луси обещава да пуска по една нова песен всеки месец до края на годината, а през януари тези песни ще бъдат събрани в албум. Не знаем дали ще изпълни новия сингъл тази вечер, ще разберем малко по-късно. Това, което знаем, е, че в програмата ще има както оригинални песни, така и кавър версии, като някои от тези кавър версии са на песни, които тя толкова силно обича, че би искала сама да ги е написала. Луси ще се представи тази вечер заедно със своето трио, което включва Йеле Розенбург – китара, Удо Пане – кит бас и Ник Де Бройн – ударни. За своите колеги тя казва, че те са като семейство и се подкрепят взаимно, много са си близки, имат огромно доверие и това доверие се предава и когато музицират. То е много важна съставка за тяхната музика. Друга важна съставка е солидния грув, както тя го определя. Този грув им позволява да правят спонтанни неща по време на концертите. Така че ние не знаем какво ще се случи в следващия момент от изявите на Луси Удуард. Луси Удуард started her musical career as a background vocalist, but continued her own solo way to create music and put it... Thank you.
the theme of the album is close to home. You want to talk about things that are close, but there is always something that is different, that is unusual. My daughter, she lives for 5 years out of home and out of the country, so she is quite far. And the next song is the opposite of being close to home. It's called Afar. Yeah.
Well, of course, because you asked so nicely, we'll do another song for you. Thank you! Yes, what a great one it is. Thank you. This one is from an album called Natural High, and it's an interpretation of a jazz standard with my own melody. It's a song called Instead of Have You Met Miss Jones, which is the original title. This one's called Have You Met Tom Jones? Thanks again. We'll see you next time. Thank you very much.
Сейчас еще 5 раз голос, и снова вам нравится.